Здравейте, аз съм Велислава Петрова и съм докторант по ваксинология в университета в Кембридж, а също заставам твърдо зад инициативата на Българския студентски клуб в Кембридж, България Запокова. Като български студент, занимаващ се с наука и работещ предимно в международна среда, моите мотиви да подкрепи госпожа Ирина Бокова се основават не на политически пристрастия, а по-скоро на моите лични наблюдения върху нейната работа над каузи и идеи, зад които стоя и аз самата, а именно за правата и равенството на жените в политика и наука, за поддържането на културното наследство и за развитието на научно-технологичния потенциал на държави като България с нисък икономически профил. Това са каузи и идеи, които обединяват и преодоляват културни и политически различия в името на изграждането на по-силни международни връзки. Именно заради тези каузи и идеи, госпожа Ирина Бокова е един от най-силните претенденти за бъдещ генерален секретар на ООН. Въпреки силната международна подкрепа към нея, липсата на ясна политическа позиция на България относно нейната кандидатура изглежда като своеобразно политическо самоубийство. Тъжно и жалко е да виждаме как за пореден път България играе ролята на своя собствен палач, отказвайки да изяви ясно своята национална принадлежност и да преодолее политическите си пристрастия. Затова аз призовавам всеки българин с ясна гражданска позиция да се запознае сам с работата на госпожа Ирина Бокова и да заяви своята подкрепа, ставайки част от инициативата България за Бокова. Надявам се, че този път ще можем да бъдем единни и да повярваме заедно в по-доброто бъдеще на България, което този път е единствено в нашите собствени ръце. Благодаря ви!